риба. Ей, какви брутални работи са. Здравейте, приятели фишинг маняци. Както виждате, съм на вода. Радвам се, защото близо 2 месеца, може би и повече, не съм ходил на сладководен риболов. Не съм влизал на гил. Беше си 2 месеца мания с морския риболов. Но това време отмина и се връщам към корените си, с това, с което започнахме. Успях да направя тролинг. Аз дойдох с мисълта, че може би чик ще направя, но взех си, въпреки това, тъкъмичетата за тролинг. Взех си воблери, даже нови воблери съм взел, пробвал съм ги. Имам слука на тях. Ще видите кои са воблерите, какви са рибите. И това е общо взето. Приятно гледане. И не забравяйте да ударите по един палец и да се абонирате за канала. Още при самото влизане в язовира и първата опознавателна обиколка видях какво е положението с рибните пасажи, а именно такова. Рибата беше в повече случаи групирана с активност между 10 и 15 метър. Поради тази причина още с влизането реших да заложа на тролинга, а не да я търся на дъното с джик и силикони. Това не означаваше все пак гарантиран успех. Риба. Риба на тоцето. И че точно на дългата гига. Се двигателя. Да, риба. Опа, опа, опа. Айде. Айде да те видим. Интересното е, че докато варих другата. Айде. Покажи се. С 3 метровата гега. Голяма грешка. Обаче ме мързеше да си приместя едната макара. Хайде да те видим какво си. Бяла риба. Хубава бяла риба. Хубава бяла риба. Много хубаво се е хванала. Така. Ай. Опа. Опа. Страхотно се е хвана. Много готина бяла риба. На тоцето на воблера. Та, може би 2 кила и половина. После ще я мерим. Така, сега. Гол. Воблера е тоц.
това е, приятели. Зимен тролинг. Не още зима. Но водата е 10 градуса и почти половина, 10,4 градуса. И има активност. Рибите седят някъде около 7 метър. Даже по-надолу 10. И така, приятели. Това беше първия удар за деня. Той дойде някъде около 11 часа. Но условията са изключително трудни. Вятър над 22-3 км в час. Може да видите за мене. Когато съм сам в лодката е доста лека. Коса е доста лек, въпреки че съм си сложил багаж. Не е като да си човек там и доста трудно се управлява срещу вълните. Особено когато искам да троля с двете върици. Така, сега пак ще обърна вятъра и смятам да мина отново по същото място, където имах слука с тази кола бяла риба. Този път съм сложил и другия воблер същия, тъй като съм искам да настоявам на тях. Аз сменях няколко пъти воблери днес на всякакви марки, но в случая имаше слука на този воблер Тоци, лопатка 5 метра плюс. И в момента съм сложил същия, само че друг цвят на другата върлица. И ще, така, че понастоявам. Единственото лошо нещо е, че точно когато влязох, времето се промени рязко и стана любимото. Вятър с облаци, с вълни и така. Неприятно е, доста неприятно. Но ще половим още малко. Не забравяйте да се абонирате за канала Always Fishing. Скоро стават 2000 абоната и смятам да направя един giveaway. Така че абонирайте се, за да не стървете видеото с giveaway. Кажи за такъмите, с които уловя днес. Днес съм целенасочено за бяла риба. Съответно и такъмите ми са за нея. А какво имам в предвид? Тъй като в момента на троляне бялата риба вече я търсиме под 5-6 метър, дори 7-8. Съм отново с макара с тънко влакно навито на нея. В случая на тази върлица, това е Daiwa Interlines, която ловя. На нея съм с единица и на двете макари съм с единица влакно. Interline е уникална върлица, много, много любима ми стана, не само за морски риболов, за всякакъв. Отчита воблерите над 7 см доста добре, като най-добре отчита тези, които естествено газят малко по-дълбоко. Макарата е Shimano Socorro, ниско оборотна, никакъв проблем няма да извади. Ето този фридайвер, особено в язовир. Тук сега е една хубава риба, да видим дали ще имаме успех. Никакъв проблем няма да извади този фридайвер от 50-60 метра назад пуснат. Даже почти никакво усилие не трябва да правите. Поради тая причина Socorro-то е страхотна тролинг макара. Така, другата върлица, която троля, е един Филстар, Филстар Медитераниум, пак инлайн. Сега да ви кажа, между Филстара и между Дайвата и двете са инлайн върлици с вътрешни водачи, разликата е от тук до небето. Значи Филстара не случайно е на тази цена. Там е все едно са го правили сравнение, като ги сравнявате двете върлици, все едно Филстара са го правили в час по трудово. Това е истината. Но аз не се ловя с него, той е 3 метра. Ловя с него, защото ме домързя да си преместя сутринта Daiwa BG макарата. Тя беше с навито тънко влакно и ме домързя да я преместя на другата ми тролинг върлица, която е за бяла риба. Тя е един ъглистик. Така че свърши работа. Днес, както видяхте, отчети с една много хубава бяла риба, без никакъв проблем е вали. Все пак е морска върлица, тя има много, много запас и много сила в нея. Това са такъмите.
Не съм пробвал още за джиг днес, не знам дали ще стигна до джига. Взел съм си все пак върлицата за джиг. И така, воблери, всичко което гази над 7-8 метра съм почнал да пробвам. След като имах слука на единия воблер Тоци, който е 5 метра плюс, но това е дълбочина, когато го пускате да гази за сом на по-дебел канап, и предполагам, не съм го засичал точно, но предполагам, че гази може би 2-3 метра повече, може би около 8 или 9 метър да гази, защото съм го пуснал назад и 50 метра. И така, пазата къмите, ще настоявам още малко, после ще отида с газ до едни други места да пробвам и там. И така, риболовът за сега върви. Ето в момента минаваме през страхотен пасаж, не знам какво е, но очакваме. Кефо! Кефо, приятели! Било е пасаж с кефали. Било е пасаж с кефали. Ето. Кефо. Много хубав кефал. Страхотен е. Ух, колко е здрав. Не мога, извиняйте, обаче направо не мога да го държа. Гледайте го. Страхотен кефал, здрав. Браво. Айде. Пуснах го. Кефалчето. Много хубав кефалче. Не забравяйте да се абонирате за канала, да следите моите и общите ни риболовни излети с Теодоси. Вашата подкрепа е важна за нас. До нови срещи и на слуха на всички фишинг маняци.